И липсата на наказания. Преди малко също я споменахме. Да, Оказва да, ли се, да. че българските граждани имат по-малко права, отколкото мигрантите? Ами, това е друга тема, която изисква друго разискване. Липса на наказания няма. Има наказания, но те са леки. Просто Условни присъди в повечето случаи. законодателството ни не е адаптирано към това нещо. Примерно, вижте една съседна Гърция. Там качването на стопаджия е наказуемо. И то е така, защото просто има изключително много случаи на превозване на мигранти под формата на стопаджии. Тоест, адаптирането на законодателството спрямо народопсихологията на дадена нация и спрямо практически назряващата обстановка, която се изменя, е много важно. При нас това липсва. И все още не сме виждали стопаджи, но пък наскоро ми попадна един клип в социалните мрежи, как по двама, по трима мигранти влизат в блок в столичния квартал Гоце Делчев. Снимани са от камера. Впоследствие четох, че са били задържани 23-ма на брой. Оказвали се, че не само, че влизат в страната, те имат подслон, ами че някой се грижи за тях и продължава да ги пази. Даже мисля, че имаше и в Лозенец подобно нещо. Да, в Дианабад преди време също. Тоест, не, това е поредния случай. Знае се, даже има квартали в София, където се знае, че има такива места. Ами, правят каквото могат колегите, пак казвам, но в един момент става така, че тези хора са толкова много, че се превръщат в един камък на шията на държавата. Сега, дали имат повече права от българските граждани? Не, нямат. За добро или лошо обаче държавата има разни разнообразни задължения, свързани с нашето членство в Евросъюза. И едно от тях е, че в крайна сметка тия хора не могат да бъдат изхвърлени на улицата и трябва да се полага някаква грижа за тях. И нали, това предизвиква някакъв вид недоволство в част от обществото, но това е положението. В крайна сметка ние уж сме тръгнали да бъдем демократична страна. Нали, така. Какъв напредък вие виждате по отношение на трафика на нелегални мигранти към джиите си? Това, което виждам като напредък е, че полицията започна да става по-дръзка при преследването на такива хора. Тоест превръща се вече в рутина. И страха, който в началото го имаше, липсата на, как се казва, на хъс при действията, свързани с преследването във вътрешността на страната, вече отсъстват. И резултатите са видими. Действително има много, практически всяка седмица има по 2-3 случая на заловени, което е чудесно. Сега принципът е, че залавят едни, пък минават 2-3 други, нали, 2-3 други групи. Но въпреки всичко пак се показва, че се работи активно. И пак казвам, ако политическото и професионално ръководство на МВР има на първо място поддръжката на правителството и на парламента и на второ място желанието да реши случката, реорганизацията на гранична полиция може да се случи в рамките на месеци и вече тогава с помощ от нашите партньори от Европейския съюз бихме могли наистина да затегнем ситуацията доста. Доста сериозно. Но основният проблем е в структурите на МВР, според вас. И в кадрите там. Ами да, и това е, пак казвам, на база на десетилетия безхаберие. От всякакви псевдоръководители, които го яхаха това министерство, още докато служих аз там. И се правяха абсурдни безумия и безобразия. Добре, благодаря ви за този разговор. Дано да видим наистина напредък, тъй като това е тема дискутирана с години и в същото време почти е безрезултатна. Иван Савов, криминалист. Кратка пауза.